Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми дами и господа народни представители! Уважаеми господин Министър, зададох Ви писмен въпрос, от който съм крайно неудовлетворен и притеснен от новата организация на диспансеризиране на болните в извънболничната помощ, защото влошава качеството на тяхното обслужване. Това е друга тема. Днешният ми въпрос е свързан с Фонда за лечение на деца. Зададох Ви този въпрос през ноември миналата година, но се оказва, че той е актуален и към момента. И ще кажа защо. Защото предвид ситуацията в около Фонда за лечение на деца, свързана след зрелищното освобождаване на предходното ръководство на фонда заради обвинение в корупция, се вижда, че напрежението продължава да съществува в този фонд. Съществува за това, защото и в момента продължават протестите. Имам предвид протеста, който беше на 1 юни пред Министерството. Обвиненията са, че има отново забавяне на процедурите по вземане на решения за провеждане на лечение на нашите български дечица. Съвсем накратко ще припомня случай от 17 ноември миналата година, когато се размениха остри реплики между две държавни институции, Министерството и Фонда за лечение на деца, с оглед на това, че са забавени или частично са извършени плащанията. Възникнаха и други спорови, които, за съжаление, основно се водиха през медиите. Но аз се надявам, че ще получим отговор, че Вие ни споделяте и пък и да видим Вашата позиция. Редно ли е две държавни институции да водят диалог през медиите, и то в такава форма? Възникна и друг спор, на който не бих искал да се спирам подробно, защото обществеността не е запозната. Във връзка с подписването на формуляра С2, съвсем накратко да припомня... Формулирайте въпроса, господин Чакъров. Става въпрос за това, че този формуляр се подписва, когато се лекуват нашите дечица в Европейския съюз, страни членки на Европейския съюз. Това е чисто административен акт, който би могъл да бъде решен. Другите въпроси в писмена форма съм ги представил, но господин председател, съвсем накратко да кажа. Има ли забавени плащания? Само въпроса, ако обичате, времето ви стече. Да, разбирам. Съвсем накратко формулирам въпросите. Има ли забавени плащания? Какви са причините за това забавене? Има ли забавене на лечение на дечица? Има ли забавено лечение на дечица в чужбина? Има ли дългове към клиники в чужбина, поради което да не мога да се провежда лечението? Направени ли са проверки от страна на Министерството във фонда, какви са те резултати, да бъдем запознати и какво предвиждате, за да се реши административен проблем с подписването на формуляр С2? Благодаря. Благодаря. Моля да